Здравейте на всички! Знам, че вече знаете какво държа в ръцете си. Но, ако ви е интересно, натиснете звънеца, за да се информирате кога ще излязат следващите видеа върху тази тема. История на България. В тази малка колекция ще научим за историята на България, за праисторията, като те са определени книги. Казват се праистория, траки, славяни, българи, първа българска държава, втора българска държава, трета българска държава, втора българска държава, българските земи под сянката на ятагана и освободителни борби и България до наши дни. Така, първо започваме с праисторията. Траките, славяните и българите. Тази първа книга ще научим началото на праисторията. Тоест, как започва, откъде започва праистория. Иначе, преди да започнем с първата книга, ще отговоря на някои въпроси, ако се чудите какви са. От кога започнала праисторията? Праисторията няма начало. Тя започна от нищото и праисторията е разделена на различни епохи. Тя свършва преди появата на писмеността. Праисторията е разделена на епохи. Каменната епоха, каменно-медната епоха, бронзовата епоха и желязната епоха. След праисторията идва античността, в която се появяваме ние, българите. Тоест, ще учим за траките, славяните и българите. Друг въпрос, който мисля, че се чудите е защо ли ми е тази история? Някой ден ще разберете защо. Историята много ни трябва. Ако не знаем историята, как ще знаем? Например, ако се запитаме: но ние имаме държава, но как е започнала? Какво се е случило по-нататък? Да, за това ни е историята. Да не се чудим на въпросите си. История на въпросите си. Сега започваме с първата книга, като разбира се започваме от началото на праисторията. Ще научим за създаването на човека и различните видове хора. Австралопитек, Homo sapiens, Pithecanthropus erectus, неандерталец и Homo sapiens. Ние сме всички хора на Земята са наследници на Homo sapiens. Това е разумният човек. Homo sapiens е разумен човек. Ние хората сме разумни. Знаем за природата. Знаем за историята. Знаем много неща. Но това, в което
Особено при славяните ще научим много интересно за забавната, за мистичната и забавна славянска митология. Много е забавна. Също и ще научим какво е станало с българската държава. Кога се е създала? Кога се разсели? Кога се създали другите български държави? Кога България има под византийска власт? Кога се е освободила? Кога после пък е паднала под турска протестантска власт? И накрая, как тя се е освободила и какво се е случило до ден днешен? Да, ще учим от 5500 и от това преди християнството до 2026 година. Даже ще учим малко в бъдеще време. Да, ще научим какво се е случило с България. Така, готови ли сте? Да започваме! Ето е книгата, пред която стои. Праистория, траки, славяни и българи. Започваме с първата ни история. Преди траките. Да, траките са един от най-старите народи на света. И като кажа народи, те всъщност са наистина странни. Да, българи, да. Ще учим за първия човек. Ще научим за първия човек. Като започваме от първата част на човешката еволюция. Започваме. Това е история. Преди траките. Преди милиони години. Едно животно, приличащо на маймуна, започва да употребява сечива от камък, кост и дърво. Колчето със време научили слаб, че това било прадедите на първите хора. Археолозите са намерили обработени камъни от преди 2 века и половина милиони години. Те били много груби, но с тях били по-лесно да се събират на корени и ловът и обработката на кожи. Минавали хилядолетията на кожи. Човек рисува в магурата танцуващи фигури и ловци. Неща, които са го впечатлили и иска да разказва за тях. Рисунката помага да не бъдат забравени. Минавали хилядолетия. Хората ставали все по-сръчни, а сечивата им по-удобни. Преди около 380 хиляди години първобитният човек се научил да използва огъня. Вече е имал топлина и сигурно оръжие срещу хищниците, а и не ядял храната сурова, което я направило по-вкусна и по-лесна за дъвчене. Факт. Знаете ли, че преди около 100 хиляди години се зародило човешкото изкуство? Запазят се до днес рисунки по стените на пещерите и фигурките от камък и кост изобразяват най-често мамути, пещерни мечки, елени, бизони, диви коне, глигани, лъвове и вълци. Това, което ловили и от което се страхували. Фигурките на жени от камък и кост показват особената почит към жената майка. Можем да говорим дори и за власт на майката, матриархат в този период. Съвременните хора са произлезли от така наречения разумен човек,
Homo sapiens населявал Южна и Източна Африка и Близкия изток. Новите изследвания показват, че преди 100 000 години тези първобитни хора са се разселили оттам по другите континенти, а също и по днешните ни земи. В България са намерени сечива на първобитни хора от преди 100 000 години в пещерата Темната дупка. А в пещерата Бачо Киро е открита долна челюст на човек, живял преди 40 000 години. Животът на ранните хора бил труден, а ловът опасен. Дебнали ги хищници, болести скъсявали живота им, който и без това бил твърде кратък. Около 25 години. Климатът се променял и доли му къщи животни като мамутите измирали. Преди стотици хиляди години хората с подострени колове и грубо обработени камъни убивали дори такива големи животни като мамутите. Но човекът оцелял, защото се приспособявал, защото мислял. Той опитомил първото животно – кучето. С него ловът станал по-успешен, а нощи по-безопасни. Преди около 11 000 години в Югозападна Азия хората започнали да отглеждат някои растения и животни. Възникнали земеделието и скотовъдството. Така храната им била достатъчна за цялата година. Хората не измирали от глад, станали по-устойчиви на болести и броят им рязко се увеличил. Преди повече от 8000 години при първите земеделци се преселили на Балканите, а оттам и в Европа. Заснятата земя е трябвало да се пази до жътва. Затова хората започнали задълго, а после с години да се задържат на едно място и да строят тайни селища. Ограждани ги с земен вал, върху който е имало дървена ограда. В техните останки археолозите откриват малки глинени печати с загадъчни изображения. Вероятно това е било ранна писменост. След като хилядолетия опознавали и обработвали различни видове камъни, хората започнали да разпознават рудата и се опитвали да извлекат метал от нея. Чакайте малко, само да видя какво означава рудата. Руда. Скални парчета, в които се съдържат метали, а вал земен вал е дълъг земен насип, служещ за защитно съоръжение, зад който бранителите са по-защитени и от атаките на противника и по-добре отбраняват позициите си. В Старозагорско са открити едни от най-старите рудници в Европа – древните миньори. Тоест човек, който копае рудата от земята, пробивали скалата на дълбочина до 27 метра. Събраните късове руда разтопявали в специални пещи. Така започнали да изработват първите сечива и накити от мед и злато. Преди около 6000 години климатът толкова се затопил, че ледниците на земята започнали бързо да се топят. Земята в океаните моретата се покачила с близо 3 метра. Наводнили се ниските крайбрежия, а подпочвените води завладили плодородните низнини. Земеделските селища на Балканския полуостров били обречени на глад. По това време нахули първите конни племена. Те идвали от страните на днешна Южна Русия и близкото Скотовъдци, което пък значи
което пък значи човек, който отглежда добитък, животни, за които във всички славянски езици съществува думата скот, в различни варианти, с близки значения. Наводнили са ниските крайбрежия. Примитивна култура. През следващото хилядолетие по нашите земи започва да се оформя голяма общност от племена, които говорили общ език и имали близки обичаи и вярвания. По-късно били наречено с общото име Траки. На тях старогръцкият историк Херодот писал, че са най-многобройният народ след индусите. Сега пък нека да научим за сечивата и как живял човек. Преди десетки хиляди години хората се научили да отцепват от кремък тънки почки и правили от тях ножове, върхове на копия, страдалки за обработване на кожи и други неща. От рога и кости изработвали игли, шила, харпуни и въдици. Много такива са намерени по нашите земи. Сърп и трион. Направени са от дърво. В процеп са поставени кремъчни зъбци. Отначало камъкът бил само завързан към дървената дръжка, а по-късно човекът се научил да го пробива и чукът му станал по-здрав и по-удобен. Кремъчните острията са здраво завързани към дървената дръжка на копието, връв която е намазана с смола. Отделя се от растения, предимно и голисни, като под въздействието на въздуха се втвърдява, а при нагряване се разтапя. В днешно време се използва в производството на лакове и лепила. Още в древността растични смоли били използвани в състава на парфюми, аромати и балсами. Част от 3208-те златни предмета, открити във Варненския некропол, около 5000 години преди новата ера, най-старото златно съкровище на земята. Човекът започнал да си прави съдове, като следвал тънки ленти от глина. Много по-късно изработил гранчарското колело. На такъв изправен стан жените започнали да тъкат първите платове. През горната града примятали нишките на основата, а после през сняг промушвали дълги нишки. Отдолу провесвали тежести, за да стои платното опънато. Сега време е да се срещнем с траките. Къщи, села, градове. Траките са имали писменост и това, което днес знаем за тях, научаваме от летописци на гръцки и римски автори, наистина траките са имали писменост. Римски автори, както и от изследването на археолозите. Всички събрани сведения ни помагат да възстановим образа им. Те са най-ранните жители на Балканския полуостров. Името им е сборно за племена с общ език, които са живели на целия Балкански полуостров и от Егейско море и Мала Азия. В началото траките са строили неукрепени села от по 10-20 полувкопани в земята къщи с покриви от слама. Отглеждали зърнени култури, плодове и зеленчуци. Голямо значение имало лозарството. Отглеждали добитък и хубави коне. Развъждали пчели за мед. Развили се занаятите.
Жилищата в градовете са състояли от няколко помещения, разположени около вътрешен двор. Основите на дома изграждали от камъни, а стените били от кирпич. Смес от пясък, глина и вода, с добавка на скалцина слама или оборски тор. С него са измазвали къщите, правили тухли и са ги сушени на слънце. Стрехите покривали с плоски или извити керамиди. В градовете за първи път била използвана печената тухла. Това е дало тласък на тракийското строителство. Животът в градовете се доближава до този на съседите. За къдици с тази разлика, че траките били многоженци, тъй като според обичая мъжът си купувал съпругата. Това може да си позволят само по-богатите. Карта на тракийските племена на Балканския полуостров. Всяко село имало свой старейшина. Обикновено най-старият и мъдър човек в рода и племето, който го ръководи, който често бива и жрец. До него се допитвали дори за всекидневни дейности, като щавянето на кожа, избирането на реколтата и строежа на нов дом. На мястото на разрушената стара къща, двамата мъже изтигат от плетните на новата и ги измазват с глина. Царят и неговата свита. Буквално как човек си живее царски. Свита. Лица, които придружават важна особа, близкото обкръжение на владетел от доверни командири и благородници. Царска, кралска или кралска свита. Тоест хора, които се грижат за царя. Красивата рабиня налива вино на своя господар. Аристократите обичали лукса, обилната храна и отглежданото вино, а труда смятали за занимание, недостойно за сана им. Високо положение в обществото, което се стига постепенно. Смятали, че истински смисъл на живота им придават войните и грабежите. Зад сигурните крепостни стени на тракийския град живеел владетелят заедно с приближените си. Домовете им били обширни и украсени с колонади и стенописи. Те обичали да се събират на пиршества и в домовете си или на избрани красиви места. Царят често обикалял земите си, за да демонстрира своята власт. Но преди всичко той бил воин. Траките били сред най-желаните от римляните наемни войни конници. Тракийските аристократи трупали своите богатства от военна плячка, данъци, търговия с селско-стопанска продукция и добитък. Те били наместници на царя в разни области на земите му. Смятало се за красиво да се украсяват с татуировки. Това било белег за социалното им положение. Животът им бил войни и битки, където издържавали като тежко въоръжени конници с шлем, ризница, щит, меч и 2 копия. Най-многобройни в древна Тракия
били свободните селяни общинници. Те не притежавали собствена земя. Ползвали земята на царя и затова му плащали данък, а той разпределял благата между своите приближени. За много малоимотни мъже войната била занаят. Рядко се споменава траките да са имали роби. Обикновено ги използвали главно като прислуга в големите имения, в което богатите траки подражавали на гърците. Интересни факти. Знаете ли, че огънният край, който се насядали тези траки, няма да бъде угасен дори когато заспят, защото това е домашното жертвено огнище. Ниската маса и 3 краките столчета, използвани от тях, все още могат да се видят в някои стари селски къщи. А дали знаете, че крепостната стена прави града непристъпен от към сушата? Главните улици започват от градските порти и се пресичат в средата на селището на централния площад. Тук се издигали храмовете на тракийските богове. Кварталите на града имали правоъгълна форма. Разделили ги на прави улици с стола низ камъни. В средата по открити канали изтичали нечистите води. В града бил и дворецът на владетеля, допълнително ограден с крепостни стени. И така, интересно ли ви беше? Ако да, натиснете звънеца, защото другия път ще бъде още по-интересно!